35 смели мъже се включиха в богоявленския ритуал за спасяването на кръста във водите на старата река в Казанлък. Кръстът бе хвърлен от отец Николай, а 20-годишния Борислав Димитров спаси кръста от ледните води на старата река. Какво те накара да се включиш в този ритуал? Ами това, че имам празник и просто до сега не бях скачал и си го наумих да скоча една година и ето че стана. Това е първата ти година, така ли? Да, първата и не последната. Как се чувстваш след като ти бе избран да спасиш кръста? Ами малко примръзнал, но горд, че бях избран да спася кръста. Какво ще пожелаеш на всички граждани на републиката? Пожелавам ми да са все така традиционалисти, живи и здрави и най-вече горди българи. Казанлъчани почетаха паметта на един от дългогодишните участници в богоявленския ритуал, пилотът Йордан Йорданов, рекордьор по участие в обичая на Йорданов ден. А неговата сестра връчи символични награди на спасителя на кръста и на най-малкият участник в ледното хоро, малкият Йордан. Честита нова година на Казанлъчани, на всички хора в цяла България, да сте живи и здрави. Нека да поискаме прошка, днес е богоявление, нека да дадем прошка, нека всички, които сме живи и здрави, да се смирим, да си спомним за онези, които ги няма, за Данчо, който направи празника Богоявление Йорданов ден, толкова красив в Казанлък, но вече е ангел. Да си спомням за всички ангели, които ни пазят и годината да бъде здрава, да бъде пълна с сила, с енергия, с радост, с живот за всички казанлъчени. Нека бъдем щастливи, че сме живи и здрави, да ценим здравето и да се обичаме. А в края на ритуала смелите момчета и казанлъчени изиграха дружно хоро за здраве и благоденствие.